интересно да науча за, на всеки от семействата, с какво се занимават, от какво потекло сте. Супер, Саши. Знатно. Това е много хубаво. Може да си разкажем? Да, може да си разкажем нещо. Всичко. Е, Катя, да каже за... Аз какво мога да ви кажа? Всичко, каквото желаеш. Няма да ми стигне не денонощия, ми не знам колко. Ефирното време. И още 8 седмици да изкараме на тая ръка. Е, сега, ти ще кажеш хубавите неща. Катерина е човек, който има много емоция, много живец и говори с своеобразен патос във всяка една ситуация. Катерина обича да се разкрива, но пред правилната аудитория. В това си тяло съм първата от 4 палачинки. Имам 2 сестри и 1 брат от 2 различни майки. Най-павалото дете съм. Личи ти. Дете на студенти съм била. Палачийка бях. Голяма. Гимназията с 2 бележника, един в училище, един в къщи, защото много държаха на... имах номера. Много държаха на успеха, да. Не две, директно подпечатват ми 2 от началото на годината, защото първият е загубен и аз отрано почнах да пия, да пуша, да ходя по купони, по мъже, да ги лъжа нашите, че отивам да спя при приятелки и после цяла вечер чики-рики. И мисля, че това даде много добър пример на сестра ми. Защото тя е тоталната крайност на мене. В смисъл, тя нито по... Не, че не ходи по купони, но много кротко. Наркотици не обича да употребява, да пробва. Не пие много. Много умно дете. Интелигентно. Просто във всяко едно отношение ме превъзхожда. Супер амбициозна. Племето ми е достатъчно тъпо, че имам чувството, че дори ако им бях споделила, че аз споделих колко е умна, но ако бях вметнала, че учи в Йейл, пак нямаше да се сети, че е тя. И пък другите двамца са още малки. Едната е втори клас ще бъде. О, мамина. А хлопето малкото, няма и първи. Днес тя направи крачка напред, когато тръгне да разказва за нейното детство, също така за семейството си. И тя го прави по такъв увлекателно, забавен начин, само както тя си може. Така че Катя съм убеден, че има още много какво да разкаже за себе си в предстоящите седмици. Шотове, за да си направим една парти вечер. Бил съм барман преди години, така че го умея. Днеска се взех и го направихме много яко. Аре бе, ловци! Аре бе, успях да поспа малко на обяд, малко се избистрих от на дядо Тошко ракията и съм готов за нови, за нови преживявания. Здраве! Йо! Здраве! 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 Cheers. Явно днес е ден за пиене. И се случиха доста неща. На вечерта беше такъв хаос, че дори не знам как да го опиша. Беше пълен цирк, забавно беше. Всички бяхме в крайна сметка във водата, като едно задружно племе. Скокваме с чувал. Къде това ще изговориш? Тъпчето където е възлен. Аз ги препрах повече на мъртон тренер.
Айде, кенгуро. Ема тук... Ник само били прави, че сте ука. Е, сега. Белоджия. Белоджията, нито белоджията, от малко. В детската градина моите лелки ми викаха Кате Пате жълт разбойник. Тази вечер ще медитирам много и ще изпратя всичките си позитивни мисли и сили към Джери. Това красиво младо момиче и много се надявам утре да разкаже играта на капитан Ивчо. И тя да е тази, която ще му резне главата. Свалям обувките и лягам. Утре само ставам обувките, свалям обувките и ставам. Е, гати кеф. Разликата между лягането и ставането. Да. Айде. Лягам. Нека да. Малката Джералдин срещу опитния вой на треварите. Просто супер. Смятам и ако всичко е наред тази седмица, отпадне един от жатварите, ще може да ги притопим и след това да ги използваме като бушони. Според мен ще ги обърнем и ще те ще почнат да се разпадат. Айде, стани войник! Това е една от съзарадваме едно 18 годишно момиче да ти скрие топките. Къде е това Ивайло да го изявам, бе? Време е да хвърчат искри! Ивайло вчера съвсем нарочно се ми избра като съперник и много ще се радвам да му натрия носа. Нека по-добрия победи. Готови! Екшън! От страх хопно се справят и двамата. Ивайло залага на сила. Джералдин на точност. И ето! Битката приключи! Срази врага без капка жал. За теб игри на волята приключват тук и сега.